Четири кученца в Русе си търсят осиновител. В момента палетата са приютени в къща в парка на младеща. За тях се грижи доброволец, който помага на Центъра за безстопанствени животни. Ивелина Димитрова решила да ни потърси, тъй като според нея, ако покажем кученцата по телевизията, ще имат по-голям шанс да се намерят добър стопанин. Обърнахме се към вашата телевизия Кис 13, за да може нашия случай да придобие по-голяма популярност, да може повече хора да видят, да ги видят визуално. За да може повече хора да приемат при сърце, нали, това нещо. Кученцата били пет, но вчера единственото мъжко било осиновено. Снощи дойде една дама с сина си Мартинчо. Осиновиха си едно кученце срещу такъв договор за осигуряване, осиновяване, който включва задължително да се кастрират след четвъртия месец, да се обезпаразит. Ние сме ги обезпаразитили външно, но то не е еднократно. Непосредствено преди първата ваксина пак трябва да се обезпаразитят вътрешно. Ивелина Димитрова преценявала по очите на хората дали обичат животните и дали ще бъдат отговорни стопани. Когато човека дойде сам да се вземе кучето, а не чака да му го занесем, значи той го иска това животно. И освен това, самия факт, че човек, който знае, че кучето не е породисто и въпреки това иска да го вземе, значи той не иска да има куче порода, а просто иска да помогне на едно животно, което е в нужда. Всеки, който проявява интерес да се осинови кученце, може да намери повече информация на нашия сайт kis13.net.